декември 2010 година, по случай 86-та годишнина от раждането на Павел Матев, ученици от родното му село Оризово ще изнесат кратко тържество. Моите ласкави чувства, директ човешки заслони, с моето тихо изкуство искам да ме запомнят. Това е мотото, изписано собственоръчно от Павел Матев върху корицата на последния му том "Под облаци и синева", издаден по повод 80-та му годишнина. Всеки истински поет стига до големите си успехи по своя път. За Павел Матев поезията е орис, макар че поети като него са се изградили сами паметник неръкотворен. Спомените за тях прибавят нова светлина към техния ореол. Роден на 6 декември 1924 г. в обикновено селско семейство в нашето тракийско село Оризово. Малкият Павел много обичал да върви по пътищата между житата и да чете Йовки. Лиричните народни песни, които пеела майка му, и струите на цигулката в ръцете на баща му проникват дълбоко в чувственото сърце на бъдещия поет. На 7-8 години той започва да оре с плуга и докато върви след него, съчинява стихове. Тогава се ражда мечтата на живота му. Тогава започва да мечтае да стане поет. Освен това, в Чирпанско въздухът е пропит с гениалната поезия на Яворов, което безспорно слага отпечатък върху нежната душа на бъдещия поет. А в гимназията попада на удивителни учители по литература, но едва в филологическия факултет започва да вярва, че си заслужава мъката, заслужава си радостната печал да стане поет. Започва да публикува от 1946 година. Автор е на десетки стихосбирки, сред които "Време", "Родина", "Любов", "Натрупани мълчания", "Внезапни паузи", "Когато птиците летят по-бавно", "Ти сън ли си" и последния му том "Под облаци и синева". Обществената му кариера също е впечатляваща. Работи в Комитета за наука, изкуство и култура, редактор е в Комитета за кинематография, заместник главен редактор е на списание "Пламък", главен редактор на списание "Септември". Заемал е най-високите постове в Комитета за изкуство и култура, отдел изкуство и култура при ЦК на БКП, Комитета за българите в чужбина, Съюза на българските писатели. Трудно е да се обясни как Павел Матев вземал високи държавни постове и е създал толкова огромно по обем и смайващо с дълбочината си поетично творчество. С него се гордее родното му село, целият Чирпански край, цяла България. От всяко негово стихотворение, от всеки стих диша огромна поетична дарба. Музиката в поезията му удивява. Напомня пълноводна река, от която можеш да гребеш до насита любов, омраза, възхита и страдание. За големите се пише трудно, по-важно е, че ги има. И че в дните на размислите си, за тях ние ставаме по-добри, по-благородни, докосвайки се до техния дух въплътен, слово, багра или звук. Когато любовта пречупва крехката вълшебност, загърната вуала на нощта, отплюен образ детска невинност, стражащи жена. В ръцете си запалваш огън звезди, костите морска пяна, душата вече реквием звучи и друга като тебе няма. Топла песен на зимни птици, чули взаимната ранина, нещо хубаво ще се случи в младената светлина. От искрите на моите чувства се запалват дневни звезди и душата ми се изпълва от внезапни беди. Мен ме измъжва красотата, о до кога, о до кога. Тя ту е малко птичиято, ту тиха есенна тъга, ту розов цвят от млада вишна, ту на пролетна река. Ту спомен от любов предишна, ту пренабрейната ръка, ту вятър, който лудо тича, ту януарска белота, ту златна чашка на лютиче, ту
слове, колкото е пълно с доброта, то вятър, който лудо тича, мен ме измъчва кръстата. В неясното озарение и навярно през бяла мъгла, ти си казала само за мене, тази бяла дума ела. Страшно искрен до вчера далече и чистито разкаян и тих. Аз се връщам като сърдечен и безсумно признателен стих. Изплъщващата се следа, отчаяно потъна в бяло, една невярна свобода, наречена от нас развяла. Съпълни всичко, мрак звезди, изчезват есенните шарки, мълчат вечерните води. Изпод оголените арки и бели мигове горят, и лунен въздух се разлива на изоставения път. Къде си? Беше ли щастлива? Му помръкващата се с теб и вика тая късна вечер. Не знам пак дали пред теб или от теб по-далече. Там, където думите не спят в неозлучените полета, където птиците мълчат, защото ни мълчи сърцето. И аз се движа слаб и сам, подир съдбата си човешка, и вече чувствам, вече знам, че тази свобода е тежка. Променлив дух и строга воля, тревожни вики тишина, щита участи неволя, слял пепел и върня. И аз измръзвам и изгарям, празнувам или страдам, безбожната спасена вяра, не искам, не жадувам глас. Ти, ангел, който тихо страда, ти, демон, моя съновне, безбожната спасена вяра, не искам, не жадувам глас. Тя се мярна, някак изведнъж, и с очи лазурни ме погледна. Може би от есенния дъжд беше понаведена и бледна. Може би, но аз самик разбрах, че това е среща, а не е случайна. Хората закриват своя грях, а не изповядват всички тайни. Не отмина, спрях се и узнах как блести и под дъжда лазура. То бе малък и невинен грях. Есен и не очаквай буря. Ти сън ли си или те има? Или си утренна звезда, далечна, но с близко име, която свети без следа. Ту засвети, ту угасне, на моята любов лъча, аз ту ти нарека прекрасна, ту изненадан замълча. Къде отиваш? Къде изчезна? Надеждата да бъде с мен, сърцето ми тревожна бездна, живее щастливия си плен. Мечта ли си или те има? Ти огън ли си или дим? Защо си те неповторима, щом този свят е повторим? Защо не можем като птиците да сме щастливи всяко лято? Угасва пламъка в зениците, като звезда в мътно бар. И става тъй, че по чадърите на привлекателни омрази жадуваме за милосърдие, което любовта да пази. И само да не сме самички, вяра в дружбата да свети, приемаме от безразличите най-безучастните съвети, а сетне плачем от песниците на изменилите приятели и че не можем като птиците да сме щастливи всяко лято. Любов, магическа реалност, неоскърбени светове, в които жадно и нормално сърцето чудо ни зове, то търси истина и милост и в синковия полуздрач се сместват най-необяснимо, очакван смях с нечакан плач и веят тръпните дървета, нехайни неби и ветрове, а в странен климат по полето цъфтят заветни цветове. Най-често в предсърно време дъжд люлюко ще зароси, там чуваш честни обяснения и още вярваш на сълзи и накипяла правда има в жеста, в трепета в гласа, или отчаян ще заминеш, или ще вършиш чудеса. Ти виждал ли си как умира птица? Как бавно я напуска гордостта? Как в мътните претворени зеници с хищни ногти вкопчва се смъртта? Ти виждал ли си как се бори диво за лъчеднича капка светлина? Как в синьото потъва и стива и последната искрица топлина? Крилата как прощават се с простора, с последна тръпка, последен зов. Как всичко се отива много скоро, като след първа истинска любов. Ти виждал ли си как умира птица, ранена смъртно, как се бори тя? И в тъмните угасващи зеници, как бавно се стопява песента. Гале!